Здравейте, аз съм Шадо Хекс и както виждате не си играме май самар и продължаваме хора Слънцето всеки момент трябва да изгрее, така че днешния епизод може би ще бъде малко по-светъл Надявам се да не гасне този път тока Така, така да продължаваме, днес ще работим отново по двигателя И може да слагам и някои други неща от самия автомобил Право, закачим обаче двигателя, затова тук чуру за да започне работата а, Тук трябва да забия още някои неща и сме готови. А сега това да го отворим. Айде Ох, тази как изчезва. Чаяте да сменим езика, че не иска да ми го взява. Аре де. А, готов. Първо трябва да свалим самия крик. Да, или там каквото се води. А някакво... Крик че би трябвало да се води. Сваляме, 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 сваляме. Ще го закача, за да ми е по-лесна работа, защото в момента трябва да славам неща отдолу, неща и от двете страни. А, трябва някой път обаче да ходя да купя ремък, понеже в момента ще ми трябва... А, аз разгледах, тук нямам повече ремъци. Там дали някъде в къщата няма да намеря, но не ми се вярва тъй, че май ще трябва да ходя да купя ремък после. Ама силно ще го направи извън епизод, че не знам колко далече магазина. Абе, защото толкова бавно се движа, бе? fuck? Добре, качих се отгоре. What the fuck? Става, Да. Сега трябва да го мръдна някакво. Треб, трябва да го хвана. Ако ми даде да го хвана изобщо. Оф, дали... А, аз съм бил на това. Добре, този... Три от му е така да го закача. Това ще видим. Да, Качи се само. Без никакви проблеми. Трябва да вдигаме. Няма да го вдигам много. А не, всъщност първо ще го вдигна много. А, what the fuck? Уж го закачих, какво стана бе? Да нещо не сме го закачили като хората. Падим. Да видим сега. Опа. М -м, сега би трябвало да е закачено. Пак се такова, пък а, да видим. Не, лай! А чакайте, бе. Ай се вдига. Все та, продължаваме по работата и така ще го обърнем. Само се надявам да не изпусна нещо. Само си губи времето с това. Да. Ами идея защо не иска да се свърже. Но. Направо ми е правилното. Ето така. Сега е време да взем това чудо. И е така. Ам. Опа. Така. Той са. Инструменти ми трябват. Инструменти пусни. Пусни. Артим. след като сложим това, ще трябва да сложим едни други неща от другата страна. А, ще сложим освен това свещите. Още няколко нещица. Мисля, че един филтър, филтър, трябва да сложим. Стимса. са. Аз забравих какво трябва да правя точно да имам, ще го правим. А, аз хубаво си го играя това а, без да снимам и след това просто изключвам играта без да сейфвам и това много ме улеснява. По този начин ми случва по-бързо, защото иначе ако тръгна да правя всичко в клипа, а, просто ще има да ме чакате 10 години, докато търся кое къде трябва да седи. Да. Следва. Чудо май беше. Това ще ви. Да. Ту е чудото. Имаш ли някакви болчета? Аз забравих. Това погледна. Не. Добре. Той не беше сега на това. А, тройката беше. А, те. Ай, че ги понаучих. То си личи. Проблема е, че тук има адски много болчета и трябва да винтя. Пак зума е някакъв много скапан. Виждате как се зумва криво. Тя хова пия и нещо, защото Так. Така. Да. Време да добавим и това нещо. е, не го бутай! Не го бутай! Е, за го бутай. Това е. Това май ми трябва двойката. Ни А да. Така. Сега ще сложим и стартера, който ще точно отстрани от тия неща. Само да видим къде беше той. Това е готово. А, ето го. А, не чакайте, това не е стартера, обърка. Това да ще го сложим. Къде беше стартера, бе? Ето го. А, това се пише. Това трябва да стане странично. Само че от коя страна беше? А, ето тук. Добре, другата страна е. Поне съм го обърнал сега и е, не се знае... ...реално страната. Само това ли е болчето? Я да видим. Ой, е тройка. Добре. Мисля, че трябва да има още едно. Само аз че трябва да обърнем двигателя по някакъв начин. ако застанат... Как да застанат така, че да го обърна на другата страна, бе? Да. А, само, че пак не го виждам. Ага, Добре, има още едно болче. Бях сигурен. Та ще оставя самия двигател и така. И да почнем с другите неща. Като предлагам първо да сложим е, тези дето. пред. Ето ще започнем с това нещо, където трябва да се сложи в тази дупчица май. А тук беше. Да. А Това трябва да е или двойка или единичка. Както гледам. Двойка. Само едно ли болче беше тук? Добре. А, другото седеше и на тази там траба. Виждате я. Това е да, филтър за който ви говорих. говорех. А, за него няма нищо, няма болчета. Просто го слагате и е готов. Там. Да. А, сега. Какво следва? Свещите. Това е. Чай, те са номерирани обаче. Едно, две, три. Трябва да ги слагате в правилния ред. Това не знам какво значение има, но има някакво значение. Добре, обаче на мен. ми да, сега да ги сложа? Али се слагаха как бяха? Аз си не мога да се докосна до самия двигател. Добре, де, тук трябваше да седят, защо не искат да застанат? А, тук е първата факт. Абе, аз сега как това да го завинтя? Като не го виждам. То с какво се завинтваше? Това ли Стали беше? Нямам никаква идея. Забравих. Я Не. не с това. Неп. Не да просто ще ги намушкам, пък а, ще видим как трябва да ги нагодим. Опа. Значи трябва по принцип да влезе навътре, ако не се лъжа. Ай, е така сърце беше, да. Оф. Сега обаче, Вижте как да го вкарам като то. Тук направихме на грешката. Ето това беше двойка. Махнем и да вкараме тази свещ. Ай то пръта не се ли вкарва бе? чакайте малко. как така останалите се вкарат, а ти не се... What the fuck? Добре, може и аз нещо да съм грешка. Колкото знам всички трябва да ги набутаме. Бре защо не щъца? Нито това, нито това. Дали е, не трябваше да съм стои? Тях стои като го... а врях му това. Често казвам ви кажа и аз не знам какво правам. ама го правя. А, с това трябва да съм добре. Ай, влизай. Така. И последно. Добре сега става и срака. То явно... Инструментът като е в мен то така става. Айде, правират. То. Втори номер. И да завинтваме. Трябва тук да сложим един филтър, който обаче да, трябва хубаво да купя, както ви казах. То, добре, само едно блочваме. Да видим сега. Тук имаме други просоти, които обаче е, мисля да сложа по нататък Сега, ако искате, може в купето нещо. Например, е това радио. Да. О, то обаче няма цялото табло. ще слагам. Добре, я дали ще мога да се тъпнем поне седалките. Това е задната седалка, ако не се лъжа. Така. Аланга. Трябва някъде да се завинтва. Мхм. Добре, значи трябва да се взема куфърчето отвън. Така го взимам. Да Започваме двигателят, ще го оставим за по-нататъка. Искам така да има малко разнообразие, не всеки път да седим по едно и също. А, капака не знам къде е. Е капака ми. Да го би него. О, да го сложиш дошто. Оле, бутна цялото купе. Бе. Може би и така? А, може бе. Ааа, врат, Малко ми го случва, че. Е така ще го оставя. Аре да съвпада! А! То! Аа, че къде са бочтата? Има ли изобщо бочтата? То не се вижда абсолютно нищо. Арайдор right Райдор. Значи това тук са на дясната. А... Изписа. Ох, чайта ще чува прозореца, после нямам пари да си го правя. Чайта, че си аз. По-добре успявам да боравя. Ой, къде отиде, бе? Да ти се не види вратата, да се не види. Не може да отдалеча обаче. Гейте, когато няма типче колко е шибано. Чуе, това ще ме побърка. Мачканата врата не ще... А! Стана! Чай бе, защо падна бе? Трябва да се завинти някъде. Е, откача. защо за бога има само едно тикче Знаете какво? просто ще я зарежа. Тъпа врата. Да видим. Друг фоя ме. Я не са коя седелка е си драйва. Добре, това е за драйвера. Сложим нея. А, нека влезем. Нека са, ви... И трябва тройка или четворка да бъде? За тази е, отзад. Добре, не е... Тройката явам дали ще бъде... защото... Тъщо... Не ми се яра да по-голяма. О, по-голяма е. Значи, по по е. корчицата. Четири... Как не е четири, Има ли някакви болки? Няма, обаче, тук има и не мога да го оцеля. А? Той сме. А не знай, да не вземем да изпаднем някъде. Това случайно. В това време е да сложим сега другата седалка. Оле, Та се отмести бе? Трябва да се закачат явно някъде. Знам това не съм го правил и в момента го тествам. Ох, oh, фак. Ето затова и говоря, че трябва да правя всичко извън да знам после какво да правя. Ами, ей тука изглежда, че има някакво мъничко което мисля, че трябва и с това да се навие. Да. си ми го. Не. Е, е добре, да се тапи, пичове. така ще го оставим за сега. А, да хора да хапна. И да приключвам, освен това трябва да пина и вода. Скоро е бира, О, давай пешо, навигай. Да Къде са ми е това? Къде ми е яденето? Оле боже, аз го изядох и нямам сега, така ли? Еле, мале. Трябва си купа явно. Им бичове явно за другия път е, ще съм отишъл да купя. И освен това да купя Елемак направо. Аз имам пари. Трябва да ви ми се Къде ми е списанието? Има подарък. Екс Даже името ми знат. Вау! О, не знам как да го втори. От втори. Трябва го Затварям си тупата уста, че не мога да го кажа. Отворя. Ужас. Тъпичо е, тук ще приключвам с този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така много харесате, да оставите коментар и да се абонирате за моя канал, за да мислите всеки ден. Бори с мен, ще си ми следващото видео. Бай-бай!